У Граничикова фена елитна. Thank you.
Go!
Алло. Здравствуйте. Ами казал само да е в готовност някъде около 4. Ако ви устройва и вас. Не. Да, той каза просто и ти ми предупреди 10 минути преди да отидем 15 да му каже, за да и той да. Добре. А не, аз знам просто оператора там, когато е готов. Ами, аз му казах около 4 да е готов, така 4:30 пак се вписва горе-долу. Не. Аз съм, да, имам и матч сега, така че мога да... Той е в SPS, така че няма проблеми. Близко е на една крачка. Ако искаш, да, аз ще му кажа в 4 часа да е на рецепция. 4:05. Добре, няма проблем. Айде.
Ало? Добре, добре, няма проблем. Аз ще дойда там да не видиш. Пойдем. Добре, добре. Добре, аз още от сега ще го предупредам. Ами разбира горе-долу, но ако не на английски ще го мъчам. Да, еми горе-долу разбирам. Да, да, да. Да, да. Добре, добре, хубаво. Хайде. Да. Интервю тоже хочет. Добре, добре, добре. Аз ще бъде тук и 10 дама вземи. Да, там да добирам. Вие ще ходите на проф СПС? Да, не иска да е на студиона.
и страхи, и камни. Пятый камень. Come on!
Thank you.
Ще ги
Вратарите с краката са добре и...
Да,
бегам по пути, не знаю. По помощи, ну, давай, ну, ладно, не буду. Стадион Гавлоецкий. Емикс, удивишь? Ей, капит, сука моя, капит, куда же говорит? Капит. Знаешь, если я Yes.
Тренер вытянул какое-то напряжение. Няма го да стане, но искам ти качи. Не да, но... Ще секунда ли ме майна? Ми ти поставяш ли на някакъв трой? И се прибирам с това, че спечаря ли какво на това, за не спеш нещо. И рова нещо, това. Бати Хари, последните секунди ли? Да, смисъл, че това е много, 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 много,
Не, аз там, примерно, да, примерно, да, няма четвърт. Да, така, да го избрали. Така, айте си. Може ли да се бъде пърни? Thank you.
5 дена в Етрополя. Викам, стига бе жена ти. Върви матча и тя нещо подтеше покрай мен. Викам, ще стане и ще тръгна директно за полу. Викам, тя на тя ще карам и гол, защото първото време беше много мене на черна море. Спортното. Викам за 6 гола. Изнервиш ме. Иначе се грижи банани, шоколада, кога е купувана на мачата. Папарката ми вика, ела, вика, кога дата е днеска. Вика, днеска трябва да отбележим на календара. Викам, що е това? Вика, за първ път, вика, тренера от националните гарантури, за да видим да имаш правда. Викам, сериозно, аз мисля, че ще шах правда. Викам, сериозно,
още нито не е. Да. Гледайте. Ако нещо е станало там, нали нещо вече не е там по парка. А, ясно. Той имаше и здравословни проблеми. Thank you.
Thank you.